Здравейте, мили мои! Хайде сега да направим едно четене, в което да разберем дали ще има ново начало за отношенията ви с вашия любим човек, с когото сте се разделили. Ще видим какво е писано според картите, какво казва Вселената, дали ще имате ново начало с вашият любим човек, с когото сте се разделили в момента. Първо ще видим кой е вашия човек, както винаги негова кратка идентификация. Ще видим и какво да ви свързва с този човек, за да може да прецените дали това е вашия човек и дали това четене се отнася за вас или не. Отново казвам, четенията тук са колективни с обща енергия и няма как да резонира за всички вас на 100%. Хайде сега искам да се отпуснете, да си мислите за вашият любим човек, представете си го и да видим кой е, какъв е човекът, за когото мислите вие сега. Краля Джезли. Имаме тук страстният, огненият, магнетичният, харизматичният. Каквото да кажа, сте малко за този човек. Вау, двете десятки, императрицата, добре. Това е мъж най-вероятно, с когото сте били в сериозни отношения, с когото сте делили общ дом, може би имате деца, родили сте му дете, или пък за тези от вас, които не сте успяли да стигнете до това ниво, вие сте желаели да достигнете до това ниво с този ваш любим човек. Вие обичате този мъж. Вие сте много различни с този човек. Това, което се вижда тук. Голяма разлика имате. Сега може тук да става на въпрос за физическа разлика. Може да става на въпрос за години, за раса. Нещо... много силна разлика се усеща при вас. Каквато и да е тя. Има пауза в момента между вас. Вие скоро с този човек не сте се срещали, не сте общували. И най-вероятно вие избягвате тези срещи. Но определено това е доста... човек, който доста ви привлича. С този човек сте преживели доста неща. Вижда се дългосрочна връзка, дори пак казвам да не сте стигнали до семейни отношения, защото тук има и вероятност, отваряме една скоба, ще резонира за тези от вас, които и двамата сте в различни семейства. И двамата сте обвързани с други хора. Не помежду си, с други хора. Един вид четириъгълник се заформя от тук. Това също е резонно за тези от вас, които сте в такава ситуация с този човек. Определено този човек така да е спечелил с своята огненост, сексуалност. Този човек е доста буен, огнен, темпераментен, емоционален, лесно избухлив. Огън и пожар в този човек. Огън и пожар гори в този човек. Успял да спечели сърцето ви. А вие сте едни от тези хора, които сте Ето това е разликата, която може да има между вас. Характерите, темперамента. Докато той е огън, вие сте вода. Разбирате ли? Тук ще резонират и мъжът от огнените знаци или човекът, за когото вие се гледате сега, е от огнените знаци. А другият човек е от водните знаци. Нали? Знаете, какво става огън и вода, когато се съберат на едно място? Ето това е разликата, която също може да ви помогне да успеете да прецените това четене, дали се отнася за вас. Защото колкото то е от тези дейните и хора с самочувствие и няма в тях грам притеснение, вие сте по-срамежливи, по-обрани в изказа си, по-сте чувствителни, лесно раними, срамежливи, притеснителни, не сте толкова дейни. Но въпреки всичко, колкото да сте различни, вие сте успяли да създадете една много красива връзка и отношения.
Добре, хайде сега да ни губим повече време, да видим ще има ли ново начало за вас. Ще има ли ново начало за вашите отношения? Да видим. Да, в момента най-вероятно, ако сте вързани, така, пак двете десятки, секси при семейството, всеки по някакъв начин гледа напред в семейството, болка има тук, чувствате се предадени от този човек, объркани, страх ви е, на разстояние сте най-вероятно с този човек, всеки си е там при неговото семейство, там си гледат ежедневието, правят се планове в тези семейства, зациклили сте и двамата в една позиция, в която смятате, че няма мърдане в тези отношения, в които ще има ли ново начало. Знаете, че този човек продължава така да си мисли с любов за вас. Мисли си с любов за вас. Я да видим. Ще ви я покажа ли тази любов, ще ви я изкаже ли? Да, има надежда, че нещата между вас отново могат да потръгнат, защото дори на пауза и двамата доста се мислите един друг. И двамата не преставате да мислите. Чудите се този човек сега щастлив ли там, където е, в другите отношения. Дали му липсва, мисли ли за мен и така нататък. Полагате двамата усилия да бутате отношенията, в които се намирате, но наистина умовете на двамата са извън семействата. Като телевизът по две карти, определено се желаете, определено ето си отново нашият крал жезли, вашият страстен, огнен мъж ще ви покаже колко много му е тежко и зле без вас. Определено отново ще бъдете в прегръдките един на друг. Определено ново начало за вашите отношения те предстои. Най-вероятно негова ще бъде инициативата. Колкото и в момента да не показва, да не прави никакво действие към вас, този човек доста ви желае. Както и вие не. 3 жезлови карти тук направо ще тича към вас. Ще тича в един момент. Няма да може да издържи на този порив, който има към вас. Защото вие видяхме, че вие сте от хората, които прекривате обаче вашата огненост и сексуалност. Знаете ли? Показвате едно такова личице на срамежливи, притеснителни, ама аз не съм такава или аз не съм такъв, нали, в кръга на шегата, разбира се, но когато загори във вас страстта, разпалвате пожари. Разпалвате. И с този човек доста сте горяли. Изгорили сте и двамата в тези отношения. Вижте даже колко сте почернели от този огън, който е бушувал във вашите отношения. Ето, любовниците. Да. Определено ново начало. Толкова сте си скъпи, че не искате да се пускате. Не искате да се губите един друг, както вие него, така и той вас. Толкова много си отивате, толкова много си приличате, толкова много се желаете един друг, че направо не издържате, искате да се разкъсате тук дрехите и отново да се докосвате. Горите един за друг и съвсем скоро се очертава ново начало за вашите отношения. Аз ви благодаря, че изгледахте това четене доскоро.